Днес искам да ви дам една много вкусна, много свежа рецепта за мезе за аперитивче. Може да използвате за гарнитура. Може да я използвате, и това е най-добрият начин според мен, след един обилен обяд или вечеря, празнични, да пробвате тази рецепта, ще останете възхитени. Имаме нужда само от няколко семпли съставки. Рецептата идва от Южна Италия, от Чиленто и е снимана в България. Пресен лук, дали ще бъде червен. Аз съм взела тропейски лук, защото той е така реномиран, известен, ценен. Пресен лук, дали червен, дали зелен, какъвто си имате. Ако си от ваша градина, още по-добре. Пресните черни, защото знаете, доктор Гайдурков съветва да не купуваме зелени маслини, понеже те са избелени така с по химически начин. И той препоръчва да си купуваме от тези кафеникави или лавикави маслини. Искате ли да ви почерпя преди това една българска лукумка? Много вкусни! Български лукумки с мас. Хайде сега да приготвим нашата рецепта. Сега първо ще обелим лука. Режем лука. Е така небрежно. Аз съм го измила, изплакнала съм го и съм оставила малко от зелените листенца. Сега преценете вие колко дълъг искате да го режете. Режем го така небрежно. Той пуска една слуз, когато го режем. Ето така, на по тънички, на по-дебелки, както предпочитате. Трябва да пробвате рецептата един път, за да може втория път да знаете как ви харесва повече, как да го нарежете. Ето, нарязала съм лука. Е така, на колкото си искате, едричко, дребничко, както искате. Трябва да овкусим гарнитурката или салатката много, много обилно. Много обилно, защото тя 10 дни в хладилника може да издържи. Колкото повече стои, толкова по-вкусна става, но много, много обилно овкусена. Защото това сега служи за консервант. Зехтина, оцет, сол служат за консервант. Така, после може да топнете и хляб. Я сега да видим така дали е добре или иска още. Да, смятам, че така е добре. Е така, Анна Мария, като ни го сервира в Чиленто, това плуваше в олио и в оцет. Така, слагаме малко солчица. Слагаме обикновен бял винен оцет. Така. И слагаме ачето балсамико, оцет балсамико. Моя се пръска, вие ще го намерите такъв, който си е от шише, без да се пръска. Така, това. И ще го подържите 1-2 часа в хладилника или пък ще го пробвате на следващия ден и пробвайте какво ще ядете. Една разкошна вкусотия. И ще сложим няколко маслинки. Ето, това е. Това е гарнитурка. Анна Мария ни го предложи, ни го сервира заедно с колбасите и формаджите за предястие, за аперитив. Ето го, но сега това трябва да поостане малко в хладилника, за да се оженят вкусовете, както се казва на италиански. Пробвайте, сигурна съм, че ще ви хареса много, защото зехтин с оцет и оцет балсамико махат тази жилка от лука, която е една такава жилка, не горчива, така щипе на езика. Махат я тази жилка, като постои в хладилника или пък на следващия ден. До 10 дни това слагате в една кутийка, но така обилно, обилно вкусено. Слагате в една пластмасова кутийка с капак, слагате в хладилника и изваждате колкото искате да консумирате на момента. Пробвайте рецептата, сигурна съм, че много ще ви хареса и ще повторите.
от село Мирянци, Пазарджишко. Бачи и абрачи!